Здравейте, аз съм Белслава Валева и в днешния епизод на ПГД Каст ще говорим на тема обич и вино. Днешният гост е Ина Съменова. Здравей, Ина. Здравейте. Ти как си? Аз съм добре, мерси, че попита. Как успя да откриеш писането? То се случи преди 5 години, напълно ненадейно. Почнах да пиша за училище, различни конкурси и оттам моите учители така ме подтикваха винаги да продължавам и така си остана до днес. Вече пиша само в една тема, темата за любовта. Може би защото съм открила своята муза и имам това начинание. Можеш ли да ни кажеш горе-долу колко време ти отнема да измислиш и да запишеш едно стихотворение? Пак казвам, според мен всичко е до музата. Ако имаш муза, ако имаш човек, когото обичаш, може да стане и за 2 минути. Какъв е процеса на мислене? Не смятам, че има точен процес. Винаги е незнайно. Не знаеш какво ще ти роди мозъка. Каква идея ще се породи в теб. Добре, а когато започваш да пишеш, имаш ли вече някаква идея как ще звучи? При мен аз започвам да пиша нещо, след 2 минути си казвам не. Това не ми харесва и отново започвам и така мога да редактирам самото начало 10 пъти, докато не открия правилното. Обичаш ли да споделяш своите творби с други хора? Аз като цяло ги споделям само с моят приятел и сега относно конкурси, да. Добре, би ли желала да ни споделиш своето стихотворение? Да. Добре, когато си готова? Моят опият бе виното. Беше с мен, когато ме болеше, когато сърцето ми се раздираше от мъка. Опиянявах се вечер. Самотата ме бе хванала за ръка. Загубих смисъла, загубих любовта. След целия опият щастието откри ме. Заобичах го. Намерих сродната си душа. Сърцата ни намериха своя ритъм. Топтяха заедно. Живееха едно за друго. Съдбата бе отредила сърцето ми да гори в пламъци. А толкова време замръзваше в лед. За пръв път видях бъдеще. Видях го опиянено от любов между две души, които не могат да оцелеят една без друга. Намразих виното. То бе моята болка. Открих своя опият – любов. Това звучи прекрасно. Можеш ли да ни кажеш дали имаш някои други хобита извън писането? Да, аз обичам да рисувам, занимавам се с мода, гледам различни ревюта. Все пак аз съм специално с моден дизайн и много се радвам за това. Имаш ли любим дизайнер? Аз не смятам, че имам любим дизайнер. Даже така, ако мога да вмъкна, вчера така ненадейно, като си гледах в Фейсбука, просто ми попадна как един човек, аз не го познавам, просто той беше споделил едно ревю на Vivienne Westwood. Не знам колко хора всъщност я знаят, но тя е един дизайнер, велик, с много така откачени идеи. И там хората се възмущаваха как може да има такива неща, как може хората така да се обличат, как може да се създава такова изкуство. Но изкуството е нещо, което много малко хора разбират. Нещо, което може би една маса хора могат да разберат. И аз смятам, че ние в нашето училище сме точно такива хора, които имаме поглед над нещата. Добре, сега да се върнем обратно към писането. Би ли казал, че имаш някой любим писател, поет? Отскоро започнах да чета книги, свързани с психологията. Сега започнах една книга с нарцисизма и ми е доста интересна. Харесвам така малко психопатии. И ми е интересно. Добре, а има ли някой специфичен жанр, към който наблягаш, когато четеш или пишеш? Аз не чета любовни поеми и стихове. Така излизат ми тези комерциалните постове в Инстаграм, но те са напълно безмислени неща, заучени фрази, които хората използват. И аз не го смятам това нещо за изкуство, нито за нещо различно или ново. И също така аз обичам да си чета психологическите книги. Някога пробва ли си се да пишеш на някой друг език, освен български, например английски? Не, аз съм любител на български език и смятам, че когато едно нещо е написано на български, то е много по-красиво. Може да използваш много различни думи, да ги съчетаваш и те да бъдат по-сложни. Което, когато в едно стихотворение има по-сложни думи, то става все по-красиво. И смятам, че българския, ние трябва да ценим нашия език
И аз точно заради това съм се насочила само единствено към български език. Не, че не знам английски, просто не ми харесва. Би ли искала да реализираш писането в истинска работа или да си остане само като хоби? Ами, честно казано, предпочитам това да си остане само хоби. Смятам, че кариерното ми развитие е в съвсем различна насока. Ако имам много стихове, бих си издала една своя собствена стихосбирка, която да не бъде в продажба, просто да я раздам на мои близки приятели и роднини. Нещо мъничко така. За теб най-предпочитаната форма на изкуство писането ли е? Смятам, че да, но може би и рисуването. Изразяват се еднакви чувства и за цвете. Най-много обичам, честно казвам, да се рисувам скиците, така дрежки. Разбрахме, че когато пишеш, изразяваш емоции, а когато рисуваш, също нещо ли се случва? Да, за мен е важно за всяка една дрека, която човек е нарисувал, която човек е създал в мислите си. Зад нея е хубаво да седи концепция. Концепция, с която да си кажеш, тази дрека символизира това и това. Също и с стихотворенията. Има ли нещо специфично, което те потикна към модния дизайн или писането? Ами, то е една интересна история. Когато бях в 7-ми клас, още учих в старото ми училище, да. И госпожата ми беше по рисуване. Аз от първи клас се занимавам с рисуване. И тя каза, искам да се явиш на един изпит, който е за различни училища, помага с балообразуването. Наше училище няма, този изпит всъщност не важеше. Но аз казах, да, ще отида. Отидох и там темата беше да рисуваме десен шал, слънчогледи, а ние се подготвихме за толкова различни неща, за едни композиции и постановки. И оттам аз избрах тази тема с шала, макар че имаше още 3. И месец по-късно вече се озовах в нашата гимназия и започнах да уча моден дизайн. Може би това е била моята съдба и моят път. Имаш ли любим стил на изкуство? Не смятам, че имам любим стил, защото всеки носи своята чаровност. Имаш ли съвет за някой, който иска да навлезе в писането или в модния дизайн? Ами, аз не знам дали имам точен съвет, защото според мен изкуството е нещо строго специфично. И не на всеки един човек му се отдава. Така че смятам, че един човек, ако го иска, то ще му дойде отвътре, без да получава никакви съвети. Добре, много ти благодаря, че участва в днешния епизод. Аз също много благодаря. Надявам се скоро отново да се срещнем. Надявам се. Аз съм Белослава Вълева, днешния гост беше Ина Съменова. Благодарим ви, че бяхте част от днешния епизод на PGD Cast. И до скоро!